Ай, Кала, давай. Влезна в кадър. Влезна в кадър. Уха! Яко. Много яко. Ей го, Калата пак е в кадър. Това бипка ли, свети ли? Мига нещо. Точно това е. Трябва да мига, за да записва. Яко, яко. Красота. Ей, къде е Бузлуджа, бе, човек? После ще отидем до Козирог. Става ли? Да, бе. Окей. Правим едни перки. Перките ще ги правим, ли? Българка, кръстец. Аз имам батерия. И аз имам. Тя моята даже не може да извади. Ай, сега ще заредя от къс на телефона, ще заредя. Ти си първи, защото Юрка, ще аз вече се уморен пък. Айде. Пепелак. Здравейте! Ехо! Привет! Здравейте! Ти в движение какво още правиш? Много работи правиш. Ти настройки правиш движение, вода пиеш. Направо насмайваш, човек. Песента на партизани. Има си врата, бе. Как, бе? Че как, бе? Бе, хората направили врата, бе, човек.
Ви по температура се движите? Да, ами то до сега беше зименско. Сега вече разполага. Добре. Айде, хубав ден, чао. Бъдете здрави. Аз съм много си бързи, бе. Ема ние там, Видите да ти замазала, да. ние до корита само ходихме. И решиха да се върне. Да. Правилно. Охо, Господине, какво правиш? Развежда възрастните хора. Чидно, бе. ама той го нямаш. Ай тук при тях. Чакам се разтипаш. Почуваш се. Хамака. Това беше Лени. Баща ти му подари ние хамака, да му монтирал. Маймуна. Кога е разтусках, той джуместя. Здраво, Тони. О, всички ни чули да е хамака. Не е Наши вярно. хора тук. Зели, кажи зели. Метака го гледам не на хамака, метака на Каляново.